В ролята, която изпълнявам в представлението "Трудни за обичане", естествено, че ме вълнува всичко, защото аз съм майка на двама сина. Разбира се, те са по-обикновени, не са като Донни, незрящи, но въпреки това аз имам чувството, че винаги имат нужда от мен, дори това да не е вярно. И това е една много хубава реплика, която обичам от представлението. Майката винаги има чувството, че детето има нужда от нея, и майката винаги има интуиция, майката винаги е права. В ролите, в персонажите е доста страшно, защото малко знам си текста, ама така ми го казва, че понякога не искам да й отговарям. Обезоръжавате, да, нали? аз ми казвам. Да, но е прекрасно, просто е прекрасно. И когато е мъдра майка, в точния момент разбира къде е нейното място, кога трябва да се оттегли и да даде свобода на детето си и да го остави да се бори за своя живот. Много е забавно и интересно Мария Сапунджиева да ми е майка. На последното представление Ади ми ритна едното пантовче и той излетя. А Мария, като грижовна майка, ми го намери и ми го обу. Мария постоянно ме изненадва и много ме... всъщност тя много ме подкрепя на сцената. И усещам се стабилен и силен на сцената, защото знам, че тя е там. Представлението се роди преди доста години. Самите ние не вярваме как минаха тези години. Вълнуваща случка имам, че репетирахме в София в един прекрасен салон, който ни предостави Народния театър. Една изключителна зала с много красиви прозорци, в които се виждаше невероятна гледка. Това съм запомнила. И помня Ади, която беше много млада, много стресната, много не знаеща къде се намира. И просто заобичах това момиче и исках да й дам кураж, защото и аз съм била в същата ситуация преди много години. И много се радвам, че тя в годините израсна. Беше много вълнуващо съвсем наскоро, защото ходихме на фестивал и спечелихме 2 награди. Да, в Сливница. Бяхме в Сливница на фестивала на пътуващия европейски театър. Да. Нали? Да, награда за най-добър актьор и наградата на публика да. за най-добро представление, което всъщност е най-хубавата награда. Тя е най-готината, да. Така.